but I wasn't there. I was here because so they use this time, this chance, because I'm here just to hand the prize here. And okay. Тъй като господин Събев много често не е в България, не можахме да му дадем наистина много официално. Да, ако искаш да го знам. Да, сега валя аз да се дръпна. Не, може да сме заедно, защо не? Защото идеята е само ви. Добре, окей. Ние си имаме, между другото, тъй като застъпник за каузата библиотека ни е и дивна. И направихме едно такова филмче, защото тя подкрепя библиотеките. Тя наистина много често идва в библиотеката и много често я ползва. Сложихме си го това филмче в сайта. Нямате представа колко гледания има това филмче. И това също е начин да се популяризира библиотеката, нашия сайт. Аз мога да кажа вече някакво. Не, всичко това не е видеото. Кой е видео? Монс. Видео, не знам. Не мога да се сега. Добре, аз ще съм с телефона сега. Давай, Валя. Окей. Защо? Добре. С телефон. Да. Да. Добре. Защо ние от ЕКОН подкрепяме библиотеките? Защото нещата са много прости. Един мъдър човек преди хиляди години е казал, че ако някой иска да бъде щастлив, са нужни само 3 условия. Първото условие е да има желание да бъде щастлив, да има намеренията за това. Второто условие е да има знанията за това. И третото условие е просто да приложи усърдие, за да го получи. В тази връзка най-важното, което е нужно на хората, е знанието. Всички, които имат намерение да са щастливи и да ползват знанията, всички, които имат усърдието си това да ги приложат, имат нуждата само от това. Нужните знания за това как да бъдат успешни, как да могат да се справят по-добре в живота, как да могат да бъдат щастливи. И всъщност това не е нещо, което сме го измислили ние. Това е на повече от 2006 години. Това е абсолютна истина и тя винаги работи. Следователно, естественият ход на ЕКОН е да направи всичко възможно да подкрепя знанието. Но в тази връзка ние създавахме социалния проект BH. BH е проект, в който ЕКОН като фирма се опитва да създава условията за това хората да имат възможност за свободно човешко развитие. А то е невъзможно без знанието за това. Именно заради това знанието е в основата на всичко, което ние правим, за да имат възможност хората да растат, да стават по-големи. Естествено продължение на развитието на нашия социален проект, като социална отговорност, е това да потърсим и самишленици. Тоест, да не кажем, че ние сме единствените, които правим това, ами да потърсим кои са другите в България, които правят това, които правят всичко възможно хората да са щастливи. И разбира се, първата ръка, която подавахме, е към библиотеките в България. Това е организация, това е институция, благодарение на която българите са оцелили като нация, благодарение на знанието на книгите и благодарение на която ние имаме шанса да запазим културата си, да видим откъде са нашите исторически корени, да разберем, че българина винаги е можел и знае как. И българина винаги има възможност да създаде нещо, което е красиво, което носи полза на всички. Стана доста патетично, но както да е. Това са сериозни причини, които ни карат наистина да направим всичко възможно да подкрепяме институцията на библиотеките в България. И не само тях. Ние сме подали ръка и към други организации, фондации, които имат тази съща цел. Да съхраняват знанието, да го споделят знанието, при това да го споделят така, че хората да могат да го достъпват лесно. Те не им е трудно да го достъпват. Именно заради това този статус на библиотеките, че хората имат свободен достъп, могат винаги безплатно да получат това, което имат нужда, е в основата на идеализма. Ние много се радваме, че има такива институции, такива хора в България и ще направим всичко възможно да подкрепяме такива институции, такива хора.